Здравейте, набързо за фаленопсиса и за неговото устройство и начина му на нарастване. Значи всички са виждали фаленопсис, но не всички орхидеи изглеждат по този начин. Най-общо орхидеите имат два типа на нарастване, като единият тип орхидеи се казват моноподиални орхидеи и фаленопсисите са от този тип. Моноподиалните орхидеи са орхидеи, които имат едно основно стъбло и нарастват чрез изкарване на листо на върха на това листо и растат така, в смисъл нямат лимит, един вид растат до безкрай нагоре. И какво е устройството? Най-грубо казано, имаме розетка, което е всъщност тази основа, тази месеста част, от която излизат листата отгоре и отдолу излизат корените. Имаме коренова система и имаме листа. Съответно, цветоноса е, може да се каже, че е един консуматив, защото растението го изкарва допълнително, цъфти, прецъфтява и така нататък. Еволюционно начин за оцеляване. Цветоносите излизат от едни, тук така странично, фактически, когато порасне това растение, би пуснало цветонос от пазвичката тук. Т.е. цветоноса винаги се пада ето тук по тая линия на листото. Защото фактически тук в самата розетка, в тази част има едни специфични клетки, които могат от тях могат да се образуват цветоноси и от тях също могат да се образуват и кейки или бебета. Друго интересно, което мога да ви кажа е, че понякога може да излезе цветонос от центъра тук на розетката, в който случай растението, нарича се терминален цветонос, растението всъщност му се прекъсва точката на нарастване. И то повече не може няма растежна връхна точка, няма откъде да изкарва нови листа. В такъв случай листата, с които си има, остават. От страни, които по розетката, които има възли, те си остават и то може да цъфти от тях. Или най-вероятно от тях също така може да пусне и кейки, бебе, друго растение, детка, което всъщност ще бъде начина на орхидеята да опита да се възпроизведе, за да оцелее, тъй като повече не е в състояние да вади листа нагоре. И рано или късно, но примерно там след някакви години, растението, майката ще умре и поради тая причина пуска кейки или бебе.